чу по-английски. Сега го си учила, но не му пречи това да може да свири на акордеон. Кирчо ще свири за всички стари и млади и нови танцори нещо, което го подвиляват възможност. Освен танцовия състав, имаш и циганския състав. А, да! Програмата на циганския състав беше Нощ на Катуна. Солисти в тази постановка бяха Фим Зенелов и Санко Усов. Нощ на Катуна, Фим Зенелов и Санко Усов. Thank you.
Thank you.